А понякога е с листото и много ги наказва. Жоба му не е прасе, а цяла свиня. Много ги засича, яко ги псува. Харчи мощно за болекарска заплата. Яко оборот наплаща сметки без да ги гледа. Манекена, манекена. Шкибиди доп е сиести, гиди цак цак и е стак так. Турбината надува мощно и бахти комплекс царя. Дух се го привлича, след инциденти бързо бяга, защото има яко каско. Не се дава на душмани, особено ако са сауди. Уши си наргилето, което взе на промоция от тему и беше бахти офертата, що е тарикат Ентерфонс. Штип, штип, уоу! Той селския Вин Дизел и е яко газе. Боксово шампионче беше, защото опонентите му бяха по 40 килограма. Но принципно с малко помощ ще пребие Брок Леснар. Айде всички манеке.